Здравейте, пичо от YouTube, аз съм Bootnight и сега ще ви покажа някои неща за Pony седлата, там тези глупости. Мисля, че вече трябва да го знаете, ама се чудя за какво да направя клип и реших за това. Къде са Гидо? Ейго и така, мама ти долу спраса. Така, и сега го спалвате, нали? И трябва да го владеете. Стои такова. Да можете след това да му кръпите седлото и да го ядете. Без седло не става. Ареде. Така, готов. И вземате такова седло. Има и брон за него. Ега. И така стои такова. Седлото и бронята му. Сега качите се и ядете, чакайте малко. И ядете като подили и гледайте как скача. Омма! И така са кефти. Ако сте в мултиплеер сервер, трябва първо като го владеете, може и това, се запуска там, да му сложите седлото с десен бутон, да натиснете на него и готово. Само вие можете да го барите, никакъв друг гейм сервер. И аз да Bootnight и чао.